парламент в Страсбург разглежда мярка, която засяга шофьорските книжки на всички европейци, за да намалят броя на произшествията. Голяма част от евродепутатите искат водачите, забележете, да минават медицински преглед на всеки 15 години и повторен шофьорски изпит, за да запазят шофьорската си книжка. Отиваме в Стара Загора при Георги Манев и неговите събеседници, за да видим как се посреща тази идея, какви са нагласите за това на 15 години, освен на медицински преглед, отново да ходим на шофьорски изпит. Жоро, здравей! Здравейте! Първо, мястото, където се намираме, това е един от прекрасните полигони в България, който, за съжаление, обаче скоро няма да бъде такъв, тъй като е продаден частна собственост и така, може би, недалновидна политика именно за обучението на младите хора. Но сега по темата, за която коментирате, нека да разберем и мнението на професионалистите тук в региона. Медицински изпити и нужно ли е през 15 години, че и по-малко, каквито и дори искания има, да се минават отново на повторно шофьорски изпити? Лично моето мнение е, че не е нужно на 15 години да се провежда нещо драстично, защото това е доста кратък период. При взимане на книжка на 18-20 години, значи на 35 години да те задължат да минаваш някакъв повторен изпит или нещо от този сорт, не е уместно. Плюс той, като ли много ще се натовари цялата тая система, която с толкова хора трябва да минат повторно през нея, което според мен е излишно. Може би възрастовата граница трябва да е някаква доста по-висока. Постоянно изискванията към автошколите се увеличават, но това ли е наистина най-големия проблем при шофирането и при превенцията в България по пътищата? Добро утро. Не е това най-големият проблем. Най-големият проблем е, когато вече едно лице навършило 18 години, вземе шофьорската си книжка. И разбира се, не всички попадат в този ред, но много от водачите губят съзнателност и липсата на безнаказаност ги кара да шофират не по правилата, да шофират невнимателно. Много въпроси са ми задавали, така ли ги учите? Ами не, ние не ги учим така. Ние не ги учим да не спазват правилата, да не спират на знак стоп, да карат в насрещното на магистралата с 200 км в час и всякакви такива безумни нарушения. Но, пак казвам, липсата на безнаказаност и усещането в тях, че всичко просто минава и заминава. Няма санкции, няма на... Не ли това е причината през 15 или през по-малко дори години отново да има опреснителни такива курсове? Опреснителният курс, пак казвам, те преминали веднъж на 18 годишна възраст такъв курс. Те са запознати с правилата, спазваме ги ние през цялото време на кормилните часове. Ние управляваме по правилата, ние ги учим абсолютно по всякакви правила, по всички правила да управляват, но след това просто нещата се размиват и се губят някъде. Също така... За възрастовата граница, примерно през вчерашния ден, тежка катастрофа имаше в Казанлък, отново дете бе блеснато на пешеходна пътека от възрастен мъж. Не трябва ли през определени години, наистина коментарите са за дискриминация, но какъв е лимита и наистина на 60-70 години не трябва ли тогава да има някакъв по-сериозен контрол при шофьорите? Лично според мен трябва да се направи нещо, защото възрастниче вече имат по-забавени реакции, не виждат толкова много, трудно се въртят, трудно се оглеждат за това. Според мен трябва да има нещо от рода на медицински прегледи или на някаква определена възраст да се прави нещо, за да може да се проведи. Дали са се справят на пътя, защото нещата стават динамични, нови неща има, нови закони, а пък възрастните вече знаете, че са малко опасни и вчерашната катастрофа потвърждава точно това. А младите шофьори или възрастните са по-опасни в такъв случай? В такъв случай смея да кажа, че липсата на опит при младите и вече напредването на възрастта на по-възрастните шофьори е проблемът. Не смея да потвърдя нито едното, нито другото. Но един кратък отговор. Нужно ли е? Липсата на морал при младежите е проблема, докато възрастните хора са уравновесени хора, но по-скоро физически вече по-негодни за действие. Да или не? Нужни ли са на 15 години опреснителни шофьорски курсови медицински прегледи? Според мен не. Може би границата трябва да е 65, около 70, някъде там.
Това е мнението на професионалистите. Според тях това не е най-големия проблем при взимането на книжките и спазването правилата на движението. Но така или иначе ще очакваме решението на Европарламента и дали и когато ще стигне реално и в България. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Да, ще видим какво ще се случи. Това е само предложение към момента. Тепърво ще има дискусии по темата. Благодарим и на твоите събеседници, че взеха отношение и споделиха така първоначалните си нагласи. Заместник главния редактор.